първата тема по същество от курс по основно програмиране с C-Sharp е за въведението в програмирането. Имаме да си покажем и разкажем и демонстрираме на живо няколко неща, най-вече как се ползва Visual Studio, как се пишат просто C-Sharp програмки, такива нещица. Ще минем през няколко различни темички. Едната е какво означава програмиране, може би всички знаят, но все пак какво представлява езика C-Sharp, ще напишем една простичка програма, ще поговорим малко и за .NET Framework, за Visual Studio, как се компилира програма, какво означава този термин, как се стартира C-Sharp програма, как се дебъгва C-Sharp програма, как се ползва breakpointи и други такива инструменти и как да ползваме помощна информация в MSDN Library. И понеже темата е обемна, минаваме напред. Какво е програмирането? Ами програмирането е процеса, при който ние създаваме компютърни програми, което означава, че ние създаваме поредица от инструкции, които карат компютъра да свърши нещо. Това е дефиницията от Google, в Wikipedia има по-подробни дефиниции, но да програмираш означава пишеш програмен код, т.е. компютърни програми, и да караш компютъра да върши някаква работа. Примерно можеш да кажеш прочети едни числа от конзолата, сумирай ги, изведи сумата им. Ето това е пример за програма, която сумира числа и тя е няколко реда. За да програмираме, общо заето ни трябва няколко неща, трябва да имаме задача, която решаваме. Примерно, целта е да направим програма, която сумира числа. Или при по-големи проекти, това е спецификация. Примерно, искаме да направим система за споделяне на видеосъдържание, ами трябва ни спецификация. Кой, кога, какво споделя, какви файлови формати, по какъв начин, къде ги качва, има ли връзка с Facebook, с Twitter и как точно се осъществява всичко това. Втората част или в типичния процес на разработка ние имаме някакво планиране. Примерно решаваме, че нашата програма ще има три стъпки. Първата да прочетем число, втората да прочетем друго число, третата да ги сумираме и да кажем четвъртата стъпка да отпечатаме тая сума. Това е при по-просто приложение. При по-сложно приложение може да се наложи да планираме някакви алгоритми, структури от данни, някакви фреймворци, някакви технологии, платформи и подобно. Примерно, ако искаме да правим сайт за споделяне на видеосъдържание, нас не трябва някакъв софтуер, да кажем, за записване на видеото, някакъв софтуер за аплодване на видеото, трябва ли някакъв, да кажем, сървърна част, която поддържа видеостриминг, трябват ни много неща, които може да са налични, може да не са, може да не трябва комбинация от различни елементи на сървърна инфраструктура и това само от едната страна. От другата страна, от страната на фронтенда, ще ни трябва примерно платформа за плейване на видео, да кажем HTML5 Player, ще ни трябва някаква платформа, която видеосъдържанието го мачка в различни резолюции, защото на телефон ни трябва, нали, по-ниско качество с по-малък bandwidth, да кажем на нормален лаптоп, където имаме бърза интернет връзка и голям екран, ще ни трябва по-високо качество. Всичко това е пример, нали, как при по-малки или по-големи проекти ни обикновено минаваме през тия стъпки, не винаги в този ред, не винаги само поведнъж, някой път итеративно повтаряме, както са съвременните гъвкави методологии за разработка, но винаги има нещо такова. Така че планирането го наричаме софтуерна архитектура и софтуерен дизайн, планирането на решението, избора на технологии, построяването на подходяща съвкупност от навързани една с друга софтуерни програми, решения, библиотеки, техники и така нататък. Основната част, която прави един програмист, е да програмира или да пише source code. Това е по-точно имплементацията на софтуерни решения. В това е процеса, при който ние пишем някакъв код, тестваме го дали работи и му намираме грешки и ги отстраняваме, ако има такива. Я да пробвам аз другия микрофон. Що те май се чува? Чува ли си нещо? Ще го пулсим. Чува се прекрасно. Добре. Имаме малко технически особености. И така, оправянето на грешки е нещо, което също съпътства писането на софтуера.
И то е свързано с това, когато програмата не работи коректно, ние да намерим причината програмата да не работи коректно и да оправим проблемите. Обикновено ползваме някакви инструменти, като например дебъгер, като например гледаме внимателно кода и доста други неща. Това също ще ви бъде демонстрирано след малко, как се ползва дебъгера на Visual Studio. И това е процес известен като Testing and Debugging. Понякога оправянето на грешки включва и те наречените QA инженери, които търсят грешките, които тестват софтуера, пробват различни неща, опитват се да го щупят. И ако успеят да го щупят, успяват да докладват в една система тези проблеми, описват ги внимателно, след това девелоперите ги оправят и така нататък. Всички тия неща, които сега ви обяснявам за 5 минути, не се обясняват за 5 минути, а за много повече в курса по софтуерно инженерство, който се занимава с методиката или цивилизования начин да правим софтуер. Защото да програмираме е само едно елементче правенето на софтуер. Ние сега имаме курс по програмиране и ще съсредоточим нашите така усилия в имплементацията или това да пишем код и да програмираме. Когато софтуер е готов, написан и готов за въобще за действие, ние трябва да го инсталираме, да го конфигурираме и да го пуснем в действие. Това, този процес се нарича deployment. Аз deployment не мога преведа на български. Просто деплойваме приложението. Това е. Такъв е терминът. Деплойване означава, например, деплойване на нашето приложение, ето това SoftUniBG, означава новия код, който сме писали днеска, да го качим и да го пуснем в действие и да стане достъпен от този сървър, а не от лаптопа на този, който е написал кода. Нали? Имаме трима човека в офиса, които пишат цял ден код. В един момент са готови с някаква задача. И те правят deployment, т.е. качват новите неща на production сървъра. Обикновено при по-цивилизованите фирми, освен production сървър, както и при нас, има и тестов сървър, качва се всичко на тестовия сървър, QA минава тества, проверява, че всичко работи коректно. Ако това е така, същата версия, която е на тестовия сървър, се прехвърля и на production сървъра. Но това са вече неща свързани с софтуерното инженерство, т.е. С това как да правим, не просто как да правим софтуер, а как да правим софтуер кадърно, да нямаме сривове, да нямаме неработещи неща, да не ни се чупи и въобще сигурно ви се е случило Facebook да ви падне и сте псували много, нали? Въпреки, че в Facebook работят блестящи инженери, имат за десетки милиони инфраструктура и пак пада, нали? При най-добрите не падна. Защо? Ами, това е въпрос на комбинацията от добри, първо хубаво желязо, качествен хардуер. След това кадърни админи, които го правят, кадърна софтуерна архитектура, кадърни програмисти и свестни технологии за разработка, защото има технологии, които са чупливи. И така, не искам да ви отнемам повече от време, ще имаме специален курс за софтуерно инженерство, както и ще имаме една тема за уроки в софтуерното инженерство в курса по качествен програмен код, където ще говорим за всички ония неща, които съпътстват правенето на софтуер, които не са програмирани. А сега ще говорим за програмиране. Последната стъпка, която я има във всеки един софтуерен проект и тя е обикновено най-продължителна, е maintenance или поддръжката на софтуера. Имаме софтуер, който работи. Примерно имаме един Android телефон. Обаче с времето, какво правим? Ами пускаме някакви апдейти, обновяваме юзер интерфейса, пускаме на български език, примерно, добавяме нов фичър. Това е maintenance. Или примерно, ако имаме някакъв софтуер за данъчните, ами като сменят закона, което се случва и сега, преди няколко дни, програмистите сядат и пренаписват или дописват, апдейтват софтуера, така че да може да подготвя новия вид данъчни декларации, точно такива, каквито данъчните го искат в момента. Е, например, аз не съм плащал заплатите на нашата фирма днеска, въпреки че е вече 4 март, защото смениха закона и още софтуера, който там ползват нашите счетоводители, не поддържа новите формуляри на данъчното. Даже не закона, ами наредбата.
И това е част от мейнтенанса. Тоест един софтуер никога не е еднократно дело. Това не е като един художник рисува картината, продава я край. Следващите 20 години тая картина стои на стената. При софтуера никога не е така. До края на жизнения цикъл този софтуер се поддържа, развива, дописва. Тоест това е един дългосрочен процес. Затова когато се правят договори за изработка на софтуер, договора има две части. Или няколко повече от две части. Едната основната е да се разработи софтуера, а втората част е да се поддържа това във времето. Защото ако някой ви продаде софтуер и не ви продаде поддръжка, вие сте малко с пръз в следващите скрена. Така. И сега стигнахме до първата C-Sharp програмка. Ето как изглежда една C-Sharp програмка. Вау! Това на дъската е програмен код. Source код, код. Това е нещо, което програмистите пишат. Естествено, пишат малко по-дълги неща от тия. Говорихме преди малко за няколко стотин хиляди реда код. Тук има 2, 4, 6, 8, 8 реда код. Или ако не броим, ако броим съществените редове код, има 3 реда код. Общо взето. Зависи как броим съществените редове, но може да се каже, че това е 8 или дори 9 редова програмка, зависи дали броим празните редове. Или минимум, ето, клас, метод, инструкция, 3 реда код. Вашите 0,0001% от 300 000 реда код, които трябва да изпишете, за да така станете на едно начално добро ниво на програмиране. Какво представлява C-Sharp кода? Ами това са някакви правила, някакъв език, на който ние пишем програми. Една програма на C-Sharp състои от няколко неща. Първото е наречения Using. Using секцията включва някакви библиотеки. Сега, какво е библиотека? Ами библиотека е едно готова функционалност, която ви се дава от средата за разработка или от платформата, на която пишете. Примерно, ако пишете на Android, ви дават готови неща, примерно начин да показвате картинка на екрана. Това е в някаква библиотека. На C-Sharp, ако пишете, имате библиотека, която ви позволява да ръчкате по конзолата и да четете и пишете по нея. Защото четенето и писането е сложна задача. За да изкарате един пиксел на екрана, вие трябва да се обърнете към драйвера на видеокартата и да му кажете, да адресирате там по адресната шина и да кажете, ето тези 3 байта ги запиши в ето това място и кажи на видеокартата да превключва в ето този режим и да нарисува ето това. Ако искате да изпишете буквата, тя състои от много наброй пиксели, нали така? Някой рисува тия пиксели, което са дефинирали шрифтове. Тоест, може да се представите колко сложно е да напишем нещо на екрана, ако го правим всичко едно по едно. Тоест, ако трябва да строим сграда и имаме само метал, камък и 2-3 неща, от метала трябва да си произведем гвозди. Ние това не го правим. Както когато строим сгради, ние изкупуваме готови материали, примерно тухли, цимент, гипсова шпаковка, купуваме си цели прозорци, купуваме си цели винкели и така нататък и някой ги е произвел. Така, когато програмираме, ние ползваме готови библиотеки. Нещо, което някой ни е написал 50 000 реда код, за да може да рисуваме по екрана и да пишем текст по екрана. Това не е елементарна операция. Там трябва някакъв шрифт, трябва някакви кодови таблици, някой трябва да рисува по този екран, трябва преди това да инициализира графичната карта и т.н. и т.н. и т.н. Затова има библиотеки и ние включваме системната библиотека, Using System. По-нататък ще се учим да включваме и други библиотеки, освен системната, например System.text за работа с текстови данни. Или пък библиотеката System.net за дърпане на файлове от интернет, да кажем, за работа с мрежата, по-общо казано. Вторият елемент на една програма е дефиницията на клас. В C-Sharp една програма или едно C-Sharp приложение се състои от един или няколко класа. Минимум един и максимум няколко стотин хиляди, няма горна граница. Клас наричаме една такава единица. Както, нали, както да кажем, една книга се състои от глави, главите се състоят от абзаци, в един абзац има думи, думите се състоят от букви и така нататък. Така една C-Sharp програма се състои от файлове, в файловете има класове, в един клас има един или повече методи и други елементи, както ще видим по-нататък. Свойства, properties, да кажем, има константи, може да има конструктори и т.н.
И в един метод може да има вече операции или инструкции какво да прави програма. Една C-Sharp програма винаги има клас, нещо, което се дефинира с думичката клас, следвана от интервалче и следвана от някакво име на класа. Прямо класа може да се казва събиране на числа. Или на английски би трябвало да ги кръщаваме, ще така да кажем суматор или number суматор. Така, винаги имаме един main метод в C-Sharp програмите или поне в тия програми, които ние ще пишем в нашия курс, защото има и други, които нямат. Main метода е входна точка на програмата. Това е мястото, от което програмата започва да се изпълнява. Понеже в един клас може да има повече от един метод, методи, ние ще ги учим тук в последната тема на нашия курс, методите, наричат се още функции, още процедури, още подпрограми, тези неща. Приемаме, че пишем магическото нещо static void main, без да разсъждаваме защо, или ако искаме да разсъждаваме защо, изчитаме 20 страници главата за методи, може да си поизясним част от това какво, защо. Ако искаме да разберем какво е статик, трябва да научим малко обектно ориентирано програмиране. Така че за по-простичко, просто пишем static void main, точно по този начин. Main е точно с главна буква, а тия са точно с малки и след това има две скобички. Ако всяко едно от тия неща го сбъркате, просто няма да сработи. Сега, може да изглежда странно, заплетено, нали? Така е. И аз за първи път, като почна да уча английски, ми беше странно защо пиша 6 букви и чета 4, нали? Но по-нататък нещата намират своята логика. Така ще и в програмирането. Пък да не ви говорим за френски език, нали? Там е 1:4 букви спрямо звуци. Така. И в крайна сметка, същината на нашата програма е командата, да я наречем команда, която казва конзола.напечатай здрасти C-Sharp. Тоест казваме на конзолата. Конзола е един гарен черен прозорец, който ще видите след малко. Ето той е прозорец. А, що не ми работи старта на конзолата? Ето той е прозорец, на който пишем команди. Това се нарича конзола. Има го и в Linux, и в Windows, и в други системи. Но него пишем команди и командния интерпретатор ги изпълнява. Например, сега написах програмата, командата dir и ми листна директория. Това е извън нашия курс. Така, това е конзолата. И ни казваме на конзолата, напечатай, right line означава отпечатай линия. Вижте, има някаква логика, нали? Не се казва asfd метода, не се казва ddd3, казва се right line. Тоест, когато програмираме, както добрите програмисти, така и ние трябва да се учим да го правим, ние даваме някакви смислени имена. Той клас се казва Hello C-Sharp, не се казва ABC11. Не се казва програм 1, не се казва клас 1, както вашите първи програми ще се казват и както ще биме през ръцете да се научите да им давате смислени имена. Там, какво прави конзола? Извикваме от един клас, който се нарича конзола, един метод, който се нарича WriteLine. На този метод подаваме като параметър в скоби някакъв текст, който той ще бъде отпечатан на конзолата и след това точка и запетая. Стига толкова теория, пускаме Visual Studio. Ако имаме инсталирано Visual Studio 2013, може да си го пуснем с търсачката или аз съм си го направил тук на най-първата иконка, защото това ми е най-използваният инструмент. Изчакваме да запали Visual Studio. В момента аз съм с лицензирана Visual Studio Ultimate 2013 версия, т.е. най-последната с Service Pack 1, с последните апдейти, най-новото, което Microsoft някога са изкарвали. И най-голямата версия, и тук даже съм се логнал и даже Microsoft ме знаят, че съм аз. И ме следят какво пиша. Като си говорим за шпионски софтуер. Microsoft знае, че в момента аз пуснах Visual Studio. И знаят и какви са проектите. Ами, какво правиш? Такъв е. Абе, и мобилния оператор знаят къде съм. Нали? В смисъл, приемате, че е така или не ползвате електронни устройства. Той е живот. Такъв е живота. И сега, да се върнем на нашата тема. Как създаваме нов C-Sharp проект? Проект е някакво начинание за писане на програма. Тоест, нова програма, просто ще казвам. Казваме New Project. Ето. Първо избирам файл, след това избирам New, след това избирам Project. Май няма нужда чак толкова подробно, нали? Някой чувства ли са тъп? С чак такива обяснения. Добре. Файл New Project.
чак толкова, нали говорихме, че компютърна грамотност няма да обучаваме. Тоест, като ви кажа вдигане на мишката, това не означава така, нагоре, а означава в посока напред и нагоре по екрана. Така. Избираме от тук от Windows, ако не сте се инсталирали правилно Visual Studio, ще ви предложи идиотски език Visual Basic. Простичко да ви кажа, не го ползвайте, ако нямате добра причина. Добра причина е, например, някой клиент се е объркал да го ползва. Не, ами просто неприятен език, иначе еквивалентен на C-Sharp. Просто някои неща са по друг начин. Така, ползваме езика C-Sharp. Тук има много езици, има и F-Sharp, има и други. Така. И тук повечето хора, т.е. каповите програмисти, тук натискат ОК, а цивилизованите програмисти тук задават някакво смислено приложение. Например, сега ще правим My First C-Sharp App. Може и да е друго. Важното е да дадете някакво смислено име. Аз дадох смислено име. Какво наричаме смислено име? Име, което обяснява какво има вътре. Какво ли има в моя First C-Sharp App? Най-вероятно няма финансова система за NASDAQ борсата. Нали? Най-вероятно и не е софтуер, който даунлоудва порно от интернет и го пуска. Най-вероятно е нещо много простичко. 2-3 лева код. Така. Така че давате такова име, което да ви отговори на въпроса какво има вътре. Например, ако аз имам една папка със снимки и я кръстя New Folder 34, тя не отговаря на въпроса какво има вътре. Обаче ако в папката ми се казва снимки, награждаване, примерно Българска леп асоциация 2012 финали, какво ли има вътре? Порно съм Анджелина Джоли, може би, нали? Ето на това искам да ме науча. И всъщност, аз много лесно разбирам дали един човек ще стане програмист от него или дали е начинаеш или ще стане за нещо. Просто му виждам компютъра, пускам Windows Explorer и ако видя New Folder 2 до 34, значи, че този човек не става. И не си говоря с него, защото няма смисъл. Смисъл, той е неграмотен. Това е долу горе, като да сложиш чорапи, недоядена консерва и банан в чекмеджето за пране. Нали? Не е нормално. В смисъл, хората си казват, този шкаф е за пране, написват го или не го написват или го запомнят, там е пране. Другото е храна. Слово ползват хладилник. Също е в софтуерните системи, не е нужно. Нали, тук малко ме обучавам не само на езика си Sharp, а на така common sense цивилизованост в ползването на компютърна техника. Така. Тук ни генерира автоматично няколко неща. Това е нашата програма, която е празна. Няма да я стартираме, защото тя нищо няма да направи. А това са файловете от нашата програма. В една програма има един или повече файлове. В случая то понеже не знае как да я кръсти, я кръщава program.cs. И тук имаме програма, имаме static void main, което много прилича на онова, което написахме. Ето това тук е незадължително. Може да го изтрите, може и да не го изтривате. Но важното е, че ето тук, между тая скобичка и другата, ние пишем нашия код. Нашата смислена част на програмата, а другото са, да кажем, окраски. И искаме да отпечатаме нещо на конзолата, пишем console.write, сбърках го, write line и пишем здрасти на кирлица, примерно. Натискаме сега, как компилираме, може да натиснем F6 и правим компилация. Опа, правим тук някаква дума нова, компилация. Какво значи компилация? Това означава програмата да бъде проверена за грешки и да бъде преобразувана във вид удобен за стартиране. Това означава компилация. Простичко казано. По-сложничко казано, от C-Sharp тя се превежда на Microsoft Intermediate Language, което е език, който е разпознаваем от .NET Framework и може да се стартира. Как стартираме програмата? С вълшебните клавишки Ctrl F5. Нали, няма нужда да обяснявам, че първо се натиска Ctrl, задържа се, след това, докато е задържан Ctrl, се натиска F5 и накрая се пускат и двата. Ctrl F5. Какво каза? Каза здрасти. Вау! Вече имаме програма, която включва една команда. И тук един човек мислещ, който евентуално ще стане програмист от него, може да се помисля, мога ли повече от една команда, една след друга да дам? Сигурно може. На долния ред, ако напиша конзола.writeLine.
Тук имаме autocomplete, вижте. То ми предлага някакви неща и аз избирам от тях. Примерно, опала. И затваряме, натискаме това. И сега мога да натисна Ctrl F5. Какво получихме? Програма от две стъпки. Първа стъпка, кажи здрасти. Втора стъпка, опала. Сега ще ви пусна трета стъпка, много яка. Знаме, ново вълшебство. Конзолата може да пише. Пиша конзола и натискам Enter. Тоест, почвам да пиша конзола, натискам Enter. И казвам точка. Бип. Какво ли прави бип? Вау! Дописвам Ctrl F5. Нищо не се чу. Сега, ще ви поусиля малко. Така, бипа ми е на HDMI-а. А, чухте ли? Много слабо се чува един шибан звук. Този звук излиза от... Този шибан звук излиза от HDMI. През HDMI кабелите отива към проекторите, защото не съм се включил звука. Да. И не мога да се включа звука, защото на този лаптоп гениалните китайски архитекти са сложили USB-то на 0.2 мм от входа за звук и включваш или едното, или другото, но не и двете едновременно, защото са неграмотни. Производител Asus. Направих им прекрасна реклама. Да се върнем обратно. Дайте да видим какво става, когато сбъркаме нещо. Може да напишем конзола с малка буква. Ctrl F5. Вау! Build errors! Какво е това? Има проблеми, искаш ли да продължиш? Не, искам да видя какви са проблемите. Вика, името конзола не го намирам. Какво ли сме направили? Ами, сега малко опит и ще разберем, че сме направили това. Ctrl F5, оправяме грешката, минава. Така, какво друго може да сбъркаме? Може да пропуснем точката и запетаята на края. В езика си шар, когато имаме повече от една команда, разделяме командите една от друга с точка и запетая. Тоест, точка и запетая означава с едно крайно изречение в български език. Нали? Имаме изречение, накрая точка. Друго изречение, пак точка. Нали? Долу-горе, такава аналогия мога да ви дам. Ако нямаме тук точка и запетая, вижте, че то почна вече да се оплаква. Вижте ли е това червеното? Ако сложим мишката на това червеното и той ви казва, искам точка и запетая. Нали? Казва си. Понякога не се казва вярно обаче, имайте предвид, че нали, когато компютрите мислят, не всичко е наред. По-добре ви да мислите, а те само да ви помагат. Някой път се справят, някой път не. Ctrl F5, каза грешка, натискам Escape и каза, бе, тук искам точка и запетая, казва къде, вкарваме. Какво друго може да сбъркаме? Ами може, например, да почнем да пишем директно в класа, без да имаме main метод. Какъв е ефекта? Ctrl F5. Ефектът е, абе, вика, не мога, това не е валидно. Тоест, тук грешката вече не е окей. Не ти каза, липсва static void main, нали така? А ти каза, абе, вика, тук не можеш да сложиш скоба и ти почваш да се чудиш. Как така, тук не мога да сложа скоба, какво сбърках, нали? Това ми беше мисълта, че не винаги грешката е адекватна, по ред причини. Най-малкото, че е много трудно да направиш толкова интелигентен компилатора, че винаги да се сеща колко тъп си ти и какво точно се сбърка. Ако имаше програма, лето пише програми по нали, универсален начин, значи нямаш да има програмисти. Чакам този момент, аз лично ще напиша една така, лето изкарва пари за мен и пише програми. В смисъл, да, изкуственият интелект. Ти му кажеш, направим програма, която прави това, а те не ми харесва, направя по-такава. Не е направено това нещо, така че ще се задоволим с това, което имаме. Какво още може да имаме тук? Виж сега, тук включваме разни библиотеки. Тия библиотеки са най-различни. Включваме библиотеката System. Включваме библиотеката System Collection Generic и т.н. Ние не ги ползваме. Може да изтриме ето тези. И програмата продължава да работи. Между другото, той бип ще го махна и ще се поиграе малко с другото. Вижте, конзола, натискам точка. Вау, какви неща не има тук. Конзола.clear. Точка и запетая. Не ще. Не го харесва, нали така? Защото clear е метод и трябва да го извикаш с скоби. И сега го иска. Ctrl F5. Написахме здрасти опала, обаче след това изчистихме. Тук малко ще преваря и ще ви покажа тъй наречения дебъгър. Когато нещо не работи, ние може да направим дебъгване. Дебъгването е,
процеса, при който минаваме стъпка по стъпка да разберем какво се случва. Сега натискам F10 клавиш и включвам дебъгера. И сега съм преди началото на програмата и както виждаме нейния резултат е този прекрасен празен черен екран. Натискаме F10 и отивам на този ред. Той още не е изпълнен и екрана продължава да е прекрасен. Между другото може от Properties да му смените шрифта, например на конзола с 24, който би трябвало малко по-добре да се вижда на този проектор, който ви е на екрана. Така, натискам F10 и изпълнявам ето този жълтичкия ред. И вижте какво става. Натискам Alt Tab, отпечата здрасти. Тоест, какво правя? Командите една по една ги изпълнявам. Защо? Защото ако имам грешка, грешката е на един от редовете, нали? Или на няколко от редовете. Но поне на един от редовете. Ако една програма не е вярна, поне един от нейните редове не е верен, нали? Тук говорим пак за логическо мислене и то супер елементарно. Така. Първият ред изглежда е верен, защото искам да отпечатам здрасти. Втория ред отпечатва опала, натиснах F10, натискам Alt Tab, връщам се в Visual Studio. Третия ред просто зачиства какво съм отпечатал. И той е верен, просто най-вероятно не искаме да направим това. Да си поиграем още малко. Конзолата, така, точка, я да видим какви неща има. Вау! Вау, точка, я, какви готини неща, read, охо, set out, title, точка, title, неще, точка, title, така, неще, точка, title, равно на, оп, опса, добре, контрол F5, опса, видяхте ли какво намерихме тук? Опса! И така може да си играете много с конзолата, обаче освен конзолата има и други неща интересни за игране. А ако някой му е интересно, има няколко така, години за това. В .NET Framework има няколко стотин хиляди класа, всеки с по няколко десетки метода, така че може един живот да не ви стига да ги научите всичките, защото докато ги научите ще изкарат новата версия и в нея ще има още повече. Тоест, в днешно време компютърното програмиране използва прекалено много библиотеки, които се опитват да спестят ужасно голяма част от вашата работа. Например, ако искам да плея на MP3, най-вероятно има една команда, която плейва MP3. Ако искам, примерно, да отворя PDF файл, най-вероятно има някаква библиотека, в която има някаква команда, която управлява, отваря PDF файл. И така нататък. Не за всички операции има нещо готово. Ако искам да напиша Facebook, какво да направя? Да напишем Facebook, няма да стане, нали? В смисъл, за по-елементарните стъпки от вашите програми има готови неща. А за по-сложните стъпки от вашите програми, вие трябва да се напишете вие source кода. И това е процеса на програмирането. Така, иска да ви покажа още няколко неща. Ако изтриме Using System, какво се случва? Маркираме го и натискаме Backspace или Del. Това конзол почва да не го намира. Един мислещ логически човек би казал, аха, щом изтрихме систем, спря конзол. Значи има връзка между двете. И най-вероятно връзката е, че когато имаме Using System, конзол работи, а когато нямаме, не работи. И ако си спомням, че систем е библиотека, а с Using включваме библиотека, то понеже сега не намира конзол, най-вероятно конзол е нещо, което е вътре в систем. Логично, а? И тогава най-вероятно може да кажа, бе, я от систем, точка изкарай конзолата, а, намира го. Тоест, какво? Тук се опитвам да ви разсъждавам на глас. Това е много ценно нещо. Между другото, на интервюта за работа обикновено ви дават задачи, които не може да решите. Не за да ви покажа, че са по-умни от вас, а за да установят дали може да мислите или не. Един мислещ човек ще се опита да реши задачата и ще разсъждава на глас, а един не мислещ човек, който те не искат да назначат, просто ще кажа ми не мога. Така, какво написах сега? System.console. Казах, от библиотеката System намери класа конзола, в него намери метод WriteLine. И извикай го и му кажи да отпечата това. Тая програма е еквивалентна. Тоест, може да пишем конзол WriteLine, тогава, когато имаме Using System, ето тук, с главна буква и тогава ни го признава, трябва му някакво време
и работи, както виждаме. Или може да е Stream Using System, но тогава трябва да покажем коя е библиотеката. Нали схванахте идеята? Добре, какво е това namespace? Ми namespace е за големи проекти. Когато имаме, например, 250 класа и да кажем 8000 реда програма, тогава не трябват namespace. Сега просто не ни трябва. И какво правим? Отиваме и го махам. Не е задължително да го махнем. Тук направих една магия. Натиснах Ctrl A. Колкото по-добри програмисти ставате, толкова повече ще запомните шорткътите и ще правите нещата по-бързо. И все по-малко ще ползвате мишката. Между другото, добрите девелопери научават шорткътите и не ползват мишка. Или почти не ползват мишка, но това е за по-напреднали. Ха! Какъв готин звук. Това е, защото ползвам микрофонна стойка. Така, натискаме Ctrl A и след това Shift Tab. И цялото нещо бяга наляво. А тап бяга надясно. Вау, Shift Tab бяга наляво, тап бяга надясно. Това между другото работи в Notepad++, в държавния Notepad не работи. Държавния, това е долнопробния Notepad, нали? Между другото аз много неща трябва да покажа, защото това нещо не го ползвайте, има страшно много дефекти в него и е един от дефектите, че не може с Ctrl и търкалото на мишката да се увелича шрифт. Или не дефекти, ами пропуски. Че с Tab ми изтрива всичко и т.н. За целта се инсталира Notepad++, ще ви оставя за домашно да разберете как. Не е много трудно. И там тия неща работят. Така. Второ нещо. Когато се инсталирате компютъра, трябва да го направите горен за употреба. Повечето хора, които не са девелопери, не го правят и получават следното нещо. В Windows Explorer трябва да си пуснете цивилизования режим на работа. Цивилизования режим на работа е когато покажете екстеншените на файловете. Защото, by default, когато пуснете, инсталирате вашия компютър, ви получавате ето това нещо включено. Hide extension for known times. Това е ужасно вреден фичър, който трябва да се забрани със закон, но за съжаление не измислям аз законите. Така, и какво получавате? Получавате ето това. Даже става като на телефон. Нали? На телефона не ви казва, че това е програма, че другото е документ, че третото е текстов файл и т.н. При включен този режим е почти невъзможно да програмирате. Защо? Защото не знаете кое е C-sharp файл, кое е иконка. Значи, между другото, някои вируси се маскират като Word документи. Просто той е .exe файл с иконка на Word документ. Доста лесно се прави това нещо. И ви се мисли, че отваряте Word документ, пускате .exe, той източва кредитните карти, примерно, или там, или ви открадва всички пароли, праща ги по имейл на който трябва и след това ви отваря един Word файл, който се намира вътре в .exe. Аз съм правил такива забавления. Та, както да е. Значи, когато си инсталирате компютъра, той е негоден за употреба. За да стане горен за употреба, едно от новото неща, освен да инсталирате Notepad++, Visual Studio и т.н. е да отидете тук в Folder Options, View и да изключите ето това. Препоръчително е да изключите още няколко неща, но няма да се занимаваме. И сега вече виждаме, че това е .txt файл, а това е .exe файл. Виждате ли? И следователно това, като го отворя, ще се отвори в Notepad, а това, ако го отворя, ще се пусне Windows Installer. Нали? Зацепвате идеята. Така. Връщайки се обратно в Visual Studio, няколко неща имаме да оправим. Първо, никога не оставяйте 3 свободни празни реда, защото нямате причина да го правите. Това е лошо форматиране на кода. Нямате причина и тук да имате свободни редове. Може би някои от вас се чуят, защо програмата не е ето така? Отговорът е много прост и той отново идва от логиката. Тоест, логиката или това да мислиш логично, да разсъждаваш, е много важно, даже може би най-важното качество за един програмист. Имаш ли акъл, простичко казано, мислиш ли логично, може би сам ще се сетиш, че когато нещо се намира вътре в друго нещо, то се отмества надясно. Тоест, когато пешо, когато, да кажем, един телефон се намира в една кутия, телефона би трябвало да го отместим надясно. Сега, примера ми не е най-добрия. Правилно форматирания source code изисква. Всеки път, когато отворите скоба,
да я затворите. Това няма да ви го обяснявам, че е логично, защото ако някой не го чувства, че е логично, отворените скоби да се затварят, не е за тая зала. Нещо бърка, не знам, нещо в мозъка му има предназначено за други дейности. Да кажем, нека да стане художник или спортист, или продава кафе, или продава цигари. Така. Оттам нататък, всеки път, когато отворим скобата, това, което е вътре в скобата, до съответната и затваряща скоба, вижте как ги отцветява Visual Studio в друг цвят, се слага навътре. И не с един интервал, или два интервала, или четири интервала, а с една табулация. Tab ходи навътре. Shift Tab ходи наляво. Така е във Visual Studio. В други среди може да има някаква вариация на темата. Така. Всеки път, когато имаме отваряща скоба, всичко е навътре. Тоест, ако по някаква причина ето тук имаме отваряща скоба и натиснем Enter, вижте Visual Studio как намята навътре. И когато затворим скобата, вижте ли Visual Studio как автоматично, даже без да напита искаме ли, то знае, че така е правилно. Сега обяснявам ви такива простички неща, защото в една книга за програмиране обикновено ги няма тия неща. Нали, това е до някъде опит, до някъде е, нали, дребни неща. Друго нещо. Ние правим програма, която не е програм, защото програм не е хубаво име. Всяко нещо, което пише на Visual Studio е програма, нали така? Значи, името не е окей. Okay. Все едно всички хора в залата са казват Тодор. Или са казват студент. Нали? По-добре да имат и уникални имена. И така, затова ние може да изменим името. И това да е, примерно, програмата примерно My First Program или някакво още пълно име Play with the console. Естествено, играчка на кирилица не е добро име. Защо? Защото един китаец няма да го разбере. Play with the console, един грамотен китаец, има и такива, даже много, би го разбрал. Нали? Зацепва ти идеята. Английски е единственият език, който всички девелопери знаят. А български е единственият език, дето го знаят само българите. Не е окей. Ние сме много малко, за да създаваме правилата. И това нещо е записано в файл с име Program.cs. Не е много логично, затова отиваме тук F2 и кръщаваме това нещо по този начин. Това app.config може да го изтрием. Тук пише, че това нещо работи коректно по .NET 4.0 или 4.5, което е дефолтната версия. Не е необходимо, не е задължено да го изтривате, просто моята логика да изтривам излишното е, че ако имате 3 реда код, съсредоточавате се вниманието върху тях, а не върху 26 реда код. Нали? Смисъл, по-удобно е нещо да е малко, отколкото да има едно дистанционно заклав, което има от ключи едно копче и като го натиснеш втори път заключва, се ползва по-лесно, отколкото едно дистанционно заклав, която има 37 копчета. И отключването става, като въведеш един код и натиснеш Enter и след това три пъти Unlock. Нали? От тая отново логична концепция, че трябва да разсъждаваме докато пишем, препоръчвам да правите нещата простички. Да няма нещо излишно, имената да са логически коректни, излишните неща да се махат, като например това нещо, което не се ползва и без което, както виждаме, работи коректно нашия софтуер и така нататък. Какво ще иска да ви покажа? Аз бая неща ви показах. Иска да им покажа, че има и по-бърз начин да пишем конзол WriteLine. И това е чрез CWW на латиница обаче. На латиница обаче. И тап два пъти. Уау! Стана магия. Повтарям. CWW Тап-тап. И тук слагаме кавички и пишем пеш. Примерно, или пишем здрасти. Така. Обърнахте ли внимание, че когато написах отворената кавичка, веднага на момента написах затворената, върнах се назад и почнах да пиша нещо вътре. Това е единственият правилен начин да отпечатваме нещо, което съдържа кавичка. Няма друг правилен начин. Тоест, има други начин, но не са правилни. Така, защо? Защото, когато пишете скоби, винаги те се слагат в чифт.
пишете скоби, затваряте скобата, пишете точка и запетая, връщате се назад и попълвате това. Защо се прави това нещо? Ами, за да сте сигурни, че скобата е затворена и то където трябва. Какъв е другия вариант? Отивам console write-line, слагам това, почвам да пиша дъра-дъра-дъра и сега правя скобата и съм забрал кавичката, нали? Ами, ако бяха 46 реда, лесно ли ще разбера, че съм забрал кавичката? Така, поради тая причина, надявам се, разбрахте. Отново повтарям, че единственият начин, цивилизован начин да напишем нещо в скоби е да направим отворената скоба, затворената, точка и запетая, да се върнем и да почнем да пишем вътре. Но с времето ще свикнете. В смисъл, аз не познавам кадърен програмист, който програмира по друг начин. Тоест, всички програмисти с над 2 месеца опит, когато сложат кавичка, я затварят веднага, и когато сложат скоба, я затварят веднага. И когато пишат for цикъл, айде, тук е нещо сложно, но това е от предпоследната тема. Примерно е така, пишем някакъв for цикъл. Това казваме 50 пъти, я повтори нещо. Абсолютно винаги слагат скобата. Натискат Enter. Слагат другата скоба. След това се качват нагоре и почват да пишат тук. Ако трябва да го формулираме като дърт математик, теорема. Той начин е правилен и второ, няма друг правилен начин. Аз съм математик. Добре. И тук може да напишем здрасти. Контрол F5. 50 пъти здрасти. Уау! Аз съм не само математик, магиосник съм. Направих нещо уникално. Контрол F5. 5 пъти здрасти. И мога да го направя по-бързо. Вижте. Пиша for на латиница. Тап-тап. Уау! Красота! Тап. От 0 до 20. Тап-тап. Тук се опитва да ма... не искам и каунт ще го кръсти. Уау! Магии! Слизам надолу. Забелязахте ли, че как ме направи скобите? Тоест Visual Studio знае единствения правилен начин да работи с скоби. Очевидно. Не го знам само аз. Не съм го измислил аз всъщност. Аз съм го научил, като съм си чупил главата ръчно. Мен никой не ме учил, имам съм нещастието да уча 10 пъти по-бавно от вас по метода проба грешка. Страхотен метод е, работи, просто отнема 10 пъти повече време. Тоест това, което ви ще го научите за една година, аз съм го учил за около 10. Това е положението. Въпреки, че бързичко сващам. В началото правих големи глупости, докато се научиш, защото просто нямаш кой да ми каже. Ето това простичко нещо, че като напишеш скоба, трябва първо да я затвориш и след това. И се е случвало да отивам и да броя скобите. А сега, 28 скоби отварящи, 29 затварящи. Къде е грешката? В 400 реда програма. Не е много лесно за откриване. Така, и тук може да отпечатаме нещо. Аз мога да отпечатам и 5. Вау, отпечата 5. А 5 плюс 1 можеш ли да смяташ? Вау, 6. Това е гениално, значи аз мога да напиша 3 по 2 плюс 1. Колко ще е? 7. C-sharp може да смята. Добре, показвам ви някакви неща, които ще ги учим малко по-нататък. И сега нека се върнем на тая презентация. Видяхте елементите на една програма. А всъщност едно нещо забрави да ви покажа. Какво става, когато забравите една скоба, затваряща? Ами, брутална грешка, която някой път ви казва това. Забелязахте ли обаче къде ви казва, че липсва скоба? Дабл клик. На края на програмата. И идиотите програмисти, некадърните, какво правят? Той им казва, липсва скоба на края, удрят една скоба. Обаче Visual Studio е толкова умно, че се сети, че съм идиот и ми оправи кода. Но ако не беше го направило, натиснах Ctrl Z, получавате ето това. Това е пример как не трябва да пишем софтуер. Това е нечетима програма. По каква причина? Ами не е ясно коя скоба, коя затваря. Та е последната, коя затваря. Пак Visual Studio събори с идиотизма. Оцветяваме ги. И ми показва, че ето тая тук се отваря на другата. Нали виждате ли как ги оцветява? Тоест, Visual Studio по всякакви начини ви налага правилния начин, което е супер яко. Въпрос ще има. Да. Защо при вас там в Solution Explorer
програмата, която е маркирана, се промени името, като променихме класа. Защо при мене тая програма, тая се промени, не го, направи го на ръка. Тоест, ако това са Каанаков, аз натискам F2, давам Enter и тук натискам да кажем F2, кръщавам го Наков и го ренеймвам и то ми казва, ще направя промени в 38 файла, в случая само в един, но ако имаше на 38 места споменаване на този идентификатор, ще ми го промени на всяка. Не, просто не си видял как натиснах F2. Направи го. Можеш да видиш на видеото. Добре, продължаваме от тук нататък. Така, обяснихме, какво означава конзола, какво означава WriteLine. И че има и други работи, освен WriteLine. Ще се изненадате ли, ако ви кажа, че има и други работи, освен конзола? Не, добре, значи мислите. Това е хубаво. Кодът трябва да е добре форматиран. Това го демонстрирах на живо. Тоест, всеки път, когато отворите скоба, всичко, което е вътре, между отварящата и затварящата скоба, обръщам внимание, че затварящата скоба се поставя веднага след отварящата, качвате се на горния ред и в получената дупка почвате да пишете. Това са мята на дясно. Visual Studio без да опита го прави това нещо. Защото това е единственият правилен начин в езика C#. Така. Имената на класовете трябва да имат смислено име. Смислено е име, което казва какво прави този клас. Например, този клас се казва Hello C#, защото печата на конзолата Hello C#. Ако някой може да измисли пълно име, може да го предложи, сигурно има, но това име е достатъчно умно. Тоест, ако програмата ми форматира хард диска, едва ли ще се казва Hello C#, нали? Ако изпраща имейл на президента, едва ли ще се казва Hello C#, нали? Разбирате концепцията. Програма, която се казва ASFD, никога не може да е коректна. Това означава, че програмистът е неграмотен. Така, някои програмисти се оправдават с това, бе аз бързо затова не дадох добро име. И всичките им програми са Console Application 1, Console Application 2 и така до 38. Това е признак за кофти програмист некадърен. Така, има ги много спокойно. Большинството хора, които не са идвали на нашите курсове и които нямат достатъчно опит, защото опита рано или късно ще ги научат да се цивилизоват, или просто, да, или просто никога няма да се научат, се научават просто по-бавно. А ние това ви го даваме още първия ден, още първия час. Нормално. Така, след заглавието на класа се слага тая скоба. Нали, съобразявате, че има разлика между малки и големи букви. Това не ви го показах, но ви го казах. Еми не работи с малка и толкова. Няма какво да се мъчим. И че нямате право да съединявате думите. Нали, както на български език, като пишете, нямате право да съедините думите. Нали, няма смисъл това да ви го разказвам. Така че продължаваме напред. Така, след класа се слага тая скоба, вътре се слага с табулация тялото на случая. Това всичкото е тяло на клас. Ето това, тия команди тук една или повече са тяло на ето този метод. Тоест имаме нещо, в него има друго нещо, в него има друго нещо. Имаме solution. Да ви го покажа малко по-наживо. Имаме solution. В него имаме един или повече проекти, в случая един. В него имаме един или повече файлове, в случая два файла, ето тоя и тоя. Даже имаме и папки. Така, в един файл имаме един или повече класове. В един клас имаме, само че това ще го форматирам, Ctrl-X, Ctrl-V, при пействане Visual Studio форматира кода. Но има и по-умен начин, с Ctrl-A, Ctrl-K, Ctrl-F. Ще ги научите. Не е толкова сложно. Не, че в първи момент звучи страшно, като го направиш 28 пъти, си запомни. Така. Или може от менюто да си го намериш, нали, там. В смисъл, в менюто ги пише. Виждате ли? Ctrl-D-E. Откъде ги знам? Пише си ги, бе. Пиши. Просто като ги ползвам, често ги запомня. Добре. Иска да ви покажа, че в един solution има много, един или много проекти. В него има или по-скоро 0 или повече файлове. В един файл има 0 или повече класове. Може да има няколко класа. Примерно NACOV 2. Това е пример как не трябва да ги кръщавате. Защото веднага питам защо е NACOV 2, а не е NACOV 28. И няма отговор, следователно името е идиотско. Но иска да ви покажа, че може да имате повече от един клас и може да имате повече от един метод. Нали? И в един метод може да имате повече от една команда. Например, първа команда, втора команда и трета команда. Какво сбърка? Той код е грешен. Какво сбърка? Не е скобите, с друго сбърка. Да. Не е навътре. Вижте.
тези тук са логически на една линия, нали? Това е първа команда, това е втора команда, това е трета команда. Защо третата команда е по-навътре? Така изглежда, сякаш третата е вътре във втората. Това не е вярно. Това е заблуждаващ код. Все едно да сложа стрелка Кенеф надясно и Кенефа да не е надясно. Ами грешно е. Не го правете. Тъпо е. Идиотско е. Така. Така че, това нещо трябва да се маркира и да се направи Shift Tab. Не работи, защото съм маркирал само един ред. Ако се повече от един, може да го изтеглим наляво. И тук имаме излишни празни редове. Натискам Home, натискам Shift и стрелка надолу. Предполагам, нали, умейте ги тия команди. Тоест с текстов редактор може да работите, нали? Ако не можете, нека полека ще се научите. Защото това е все едно да не знаете азбуката и да не може да държите химикалка и да искате да пишете на лист хартия, нали, с химикал. Не става. Трябва да се научите как се фаща химикал, как се държи, как се... Е, такива простички неща. Натискам Backspace, това изчезва. След това отивам тука, мога да натисна Del, не действа. Що не действа Del? Нали 3? Ами защото тук има и разни интервали. И аз трябва само един от тях, нали? По-добре да маркирам с Shift и стрелка надолу това нещо и натисна Del тогава. Добре, няма да науча как се работи с текстов редактор. Ми гледайте, учете се, пробвайте. Абе, като напишете 100 000 реда код, ще ги знаете толкова добре, че може да правите курс по тия неща. Как се пише код. Добре. И така, Ctrl F5. И тук печатаме числото 7 много пъти. Тук ще печатаме A. Тук ще печатаме примерно 7. Тук ще печатаме, да кажем, N. Защо тук слагам кавички, тук не слагам кавички? Имате ли логичен отговор? Защото текста се слава в кавички, а числата не се слава в кавички. Много просто. Добре. И какво направихме? Много пъти отпечатахме А, накрая 7, накрая N. Нали? Видяхте, че всъщност какво е една програма? Спомняте ли си дефиницията? Поредица от инструкции, които карат компютъра да свърши някаква работа. В случая ние караме компютъра да отпечата 20 пъти буквата А, следвано от 7 пъти буквата 7 или числото 7, следвано от N. Такава ни е програмата. Това сме го накарали да свърши, той точно това върши. Вместо right line може да кажем right. И тогава познайте какъв е ефекта. Няма смисъл да ви го обяснявам, просто ще ви го покажа. Всичко се изплеска на един ред. Right печата. Right line печата и отива на следващия ред. Нали? Логично. Тоест, ако не е логично, значи тия, които са правили апито, са идиоти. Често се случва. Да. Има име на метод, което се казва в painf return string 2. В Microsoft мога да ви покажа подобни примери. И там има идиоти. Нормално. Не всички са грамотни. И така, показва ви тия неща. Скобите се подреждат една под друга. Да обяснявам ли защо? Или по-скоро, ако не са една под друга, каква би била причината? Логично е това нещо. Принципът е много лесен. Форматирането на кода трябва да съответства на логическата структура на програмата. Какво е логическа структура на програмата? Ами, програмата е поредица от някакви неща и когато две неща са едно след друго, се слагат едно под друго на съседни редове. А когато две неща са второто се намира вътре в първото, второто отива надясно. Нали? Сега ще кажете, тук има едно нелогично нещо между другото. Ако това е една команда, която се състои от 4 реда, защо няма точка и запетая в края? Това е команда, нали така? И след нея се слага точка и запетая. Защо тук няма? Ами това е особеност на езика C#. Позволено е да има, позволено е и да няма. Ето това работи. Първа команда, все едно първото изречение от текста, точка. Второто изречение от текста, точка. Третото изречение, точка. Това изречение е сложно. Тоест не пишем Иван отиде за риба, а пишем Иван, когато идваше за риба и вървеше по улица, докато някой му говореше, се подхлъзна и тръгна към пътеката, за да ходи към езерото да фани рибата за люспата. Ето това е сложно изречение от гледна точка на езика за програмиране, а console write е просто изречение. Значи, или по-скоро да го преведем технически, сложна команда, която състои от няколко наброй по-прости команди,
команда за форцикл и команда за печатане и поредица. И когато командата завършва на скоба, езика C-Sharp позволява да нямаме точка и запетая и просто не се слага. Такъв е синтаксиса. Например, когато пишем изречения, понякога слагаме удивително, а не точка. Изключение от правилото. Ето и тук пак имаме изключение от правилото. Нали разбирате? Добре, много дълго взе да го обяснявам. Вижте какво означава, когато идиот пише код. Да обясняваме защо това не е окей. Защото не може да го четете, защото не може да го разберете, защото е подвеждащо и защото сега ако някой го пита за 2 секунди дали изглежда верен кода или не, не може да ми отговори. Защото едва ли всеки от вас преброи скобите, дали се съответстват като бройка и като подредба. Истината е, че този код работи, но той е нечетим. Такъв код пишат идиотите или тия програмисти, които са некадърни. Айде, да не ги наричам идиоти, просто са некадърни. Или са необразовани, или са... В Индия има много такива, не всички индийци са такива, но често има едно нарицателно, бе, този код е писан от индиец. Нали? Повечето индийци са такива, те са неграмотни. Смисъл там, примерно, там не всеки може да си позволи въобще да ходи на училище. Представете ли се ви да няма кой да ме научи да четете и да пишете? Да ходите по улицата, да гледате някакви табели и да не знаете какво пише на табелата. Такова е нивото там. И тия хора, като почнат, като фанат един лаптоп и почнат да се самоучат да програмират, нали? Е, такива неща се получават. Затова в Индия е така. И радвайте се, че вече в България не е чак така и че вече и в програмирането няма да е баш така. Така, какво е C-Sharp? C-Sharp е съвременен език за програмиране, синтаксис, който дава възможност да пишем инструкции, които карат компютъра да свърши нещо. Има различни езици за програмиране, сигурно сте виждали и други, и кода винаги е source code, но има различни правила. Например, на езика Python не слагаме точка и запетая и нямаме фигурни скоби. На езика Java скобите се слагат на същия ред. Ако това беше на Java, е тая скоба щеше да стои тук. Колкото и да е нелогично, или пък един джавар би казал, че това да се сложиш скобата под реда, за който се отнася, е нелогично. Ето така би изглеждало това нещо, ако беше на езика Java. Е, не точно. Тук щеш да е system.out.println. Не ме питайте защо. И тук ми autocomplete на ми. Ето, това е на Java. Но не пишем на Java, радвайте се. Не за дълго, ще учим и Java. В смисъл, Java просто е малко по-неприятен език. В смисъл, еквивалентен е, долу-горе може да прави каквото и C-Sharp, с дребни изключения. И така, C-Sharp е мощен език, лесен за учене, и Visual Studio е доста така читава среда. После ще видите какво означава калпава среда, какво означава да пропилеш 47 минути, за да си пуснеш дебъгера, какво означава да си инсталираш Eclipse, защото няма инсталатор. А обяснете ми защо няма инсталатор. И т.н. Но това е положението. C-Sharp е език, който е лесен за четене, лесен за разбиране, обектно ориентиран, т.е. там пишем класове и методи, а не поредица от команди, както в JavaScript, например, пишем поредица от команди. На JavaScript този код би бил просто един ред. Ето този ред. Без всичките други излишни простотии. Но JavaScript просто е друг вид език. Той е скриптов език и там идеята е да пишеш малко и да пишеш кратки неща. Когато пишеш големи проекти, добрата организация, че имаш namespace, в него клас, в него нещо, позволява да пишеш големи проекти с милиарди редове код. Има и такива. И така, C-Sharp ви дава три парадигми, които ви ще освоите. Едната е процедурно програмиране, т.е. поредица от команди, простичко казано. Втората е обектно ориентирано програмиране, съвкупност от класове, които могат да се наследяват, и разни други магии могат да се справят с тях, като например полиморфизъм и функционално програмиране, работа с функции и извикване на функции, на които им предаваме като параметри други функции. Не може да се обясни с две изречения, ще го учим по-нататък. Ламда изрази и подобни неща. Какво ви трябва да програмирате? Трябва ви език за програмиране, в случая ни ползваме C-Sharp, а по-нататък в нашите курсове в софтуерния университет ще ползваме Java, PHP, JavaScript и други езици. Трябва ви задача, която пишете, или ако програмирате безразборно, нали ви се играете, но пак
пак пишете някаква задача, имате някаква крайна цел, трябва ви среда за разработка, компилатор, SDK. Да обясня малко за тия думи. Среда за разработка, ето това нещо. Имате редактор, имате бутон за стартиране, нали така. Имате дебъгер, ето това е средата за разработка. Между другото, бутона старт изглежда, че не работи. Виждате ли? Напечата се нещо и изчезна. Всъщност работи. Просто старт бутона не ви дава възможността да видите резултата. Ако искате да видите резултата, може да отворите контейнинг фолдера и да отидете тук в bin debug, да си пуснете конзолата, натискайки shift и десния бутон на мишката, просто задържан шрифт, да кажете open command window here, да натиснете табулация и да изпишете името на вашето приложение. И тогава виждате, че то работи абсолютно коректно. Просто конзолата не се затваря след неговия край. Ако стартираме Visual Studio приложението с Control F5, а не с F5, с F5 то стартира и изчезва. А с Control F5 стартира и ви казва Press any key to continue. Това нещо не е част от вашата програма, а е услужливо нещо от Visual Studio, което казва, бе, тук тая програма свърши, натисни any key и хората почват да търсят по клавиатурата any key. Ха. На първия пише Escape, не е тоя. На втория пише F1, не е тоя. И накрая казва, мамка му, няма го и натиска any key. Да, това е един такъв вид за програмисти, за юзери по-скоро. Така, какво още иска да ви покажа, че от конзолата може да стартираме това? Да, става въпрос за .exe файл, вижте. Това е .exe файл, това се нарича компилирана програма. Това нещо, ако го запиша на една флашка и ви го дам, като го дабъл кликнете и на вашия компютър ще направи точно това, което и при мен. Нали? Програмата Word, Microsoft Word, знаете го какво е това, също е .exe файл. Word.exe или MS Word, или какво беше .exe. Така, т.е. когато напишем някаква програма на C-Sharp и натиснем клавиша F6 или отиде тук кажем Build или натиснем Ctrl F5, което компилира и стартира, ние получаваме .exe файл. Сега ще ви демонстрирам. Аз пък го затворих това. Значи, изтриваме .exe файла, натискам F6, ето тук, и се появява .exe файл. Това, което направих, се нарича компилация. Преобразуването на source code на програма, поредица от команди, в изпълним .exe файл. В Windows изпълнимите файла са .exe. .exe. .exe не се вижда на вашия компютър, освен ако не си го оправите. Говорихме, че трябва да отидете ето тук, да кажете Options и да изключите ето тая отвратителна опция, която Hide Extension for Known Files, за да виждате кое е .exe, кое не е .exe. И забележете каква невероятна ужасна простотия има тук. Ако е включено това нещо, Options, Hide Extension, не се вижда кое е .exe. Сега кое е .exe-то? Това не го отваря. Това, ах, оцелих. Ами ако са 300 файла, какво правим? В смисъл, идиотско е. За съжаление и мобилните телефони го правят, нали? Показва ви, че имате файл, но не ви показва дали е картинка, дали е нещо друго. И на всичкото отдолу няма клик и дабъл клик, просто има клик, което го отваря. Това е положението. Аз затова не обичам таблетите, защото все едно ми завързва двете ръце на възел и давай. Защото нямаш копипейст, нямаш мишка, нямаш... Добре, това е една друга тема. Така, какво е SDK? SDK е съвкупността от компилатори, инструменти за разработка и подобни, с които можем да работим и без Visual Studio. Сега ще ви покажа какво означава това. Отиваме там, където се намира нашия проект. Ето тук кликваме и казваме Open Containing Folder. Кликаме Open Containing Folder. И ни се отваря това нещо. Имаме един файл nakov.cs. Десен бутон и отиваме на конзолата. Open Command Window Here. Ако напишем CSC и сме се инсталирали правилно компютъра, ще се извика те наречения компилатор. Вижте какво пише. C-Sharp Compiler. Другото не го гледайте. Това е C-Sharp компилатор. CSC. By default, ако се инсталирате Visual Studio и нататък, нямате CSC. Защо? Защото файла CSC се намира ето тук. C2 точки. CD Microsoft
Не, CD Windows. CD Microsoft, натискам табулация и ми дописвам. Microsoft.net, CD Framework, 64 битова, CD BIM, не е тук, и тук има CSC, тук трябва да отида на версията, CD версия 4, табулация ми дописва, и тук има CSC.exe. Тоест, компилатора е една такава програма, както и ние си написахме преди малко една програма. Само, че компилатора е една програма, не са писали 50 човека 2 години, пък нашата я написахме един човек за 2 минути. Нали, смисъл малко по-голямо, да кажем там 300 000 реда код. Но CSC.exe точно такова, т.е. ние може да пишем програми. И като ги компилираме, получаваме .exe. А компилатора също е програма, която някой друг е написал. Да, се и става рекурсия. Добре, с какво е компилирал? Ами с друг компилатор. Добре, кой е написал първия компилатор? Първия компилатор е написан на ръка. Оттам нататък новите компилатори са написани с него. В смисъл, това е логичното обяснение. И наистина е така. Написане на по-примитивни инструменти, първия компилатор. Така, какво иска да ви покажа? Какво правим с това CSC? Значи, ако това нещо се намира в нашия път, набързо го покажем, че вече няма време, properties върху My Computer, ако My Computer го няма, ох, чай, че тук много неща станаха, може си го намери, тя отиде тук. В случая се казва Наков с лаптоп. Цъкате Advanced System Settings и тук на Environment Variable, ето тук има едно пат, тук пиша PA и тук цъкате Edit и ето тук с точка и запетая, тия неща ги има описани в книгата, просто нямам време да ви ги разкажа и не е задължително да ги знаете. В смисъл, може да се вземете приемни изпити без да знаете тия неща, просто ви казвам допълнително. Когато вкарате ето това нещо, тук и натиснете ОК, аз съм го направил вече. И ОК, и ОК, така. Тук натискам Cancel. В конзолата имате CSC. Ако нямате CSC, значи пътя до CSC.exe не е в списъка на вашите системни пътища, които са в променената пат, която се нарича в Environment. Така, тия неща, много ще го говорим с тях и под Linux е така, и там има пътища, и там има такива неща, там конзолата обаче без нея не може да живеете, докато в Windows някои хора дори не знаят, че съществува конзола. Колко от вас знаеха, че съществува конзолата преди да дойдат в час? Повече от половината, това е хубаво. Да, това черното нещо не винаги е черно, между другото. Така, CSC, knakov.c-sharp, не, сега отиваме в, затваряме това и отиваме отново в, къде ми е програмката, десен бутон, open command window here и вижте, пиша dir и то ми показва всички файлове, сега едно съм е тук в Explorer, нали, и имам knakov.cs, това е програмата, която написах в Visual Studio. Аз мога да я компилирам на ръка, как? CSC, интервал, knakov.cs, тук забави съм известно време, както видяхте, и я компилира. И сега ако напиша dir, ще получа knakov.exe. Вау! Какво е това knakov.exe? Knakov.cs написах и то разбра, то каза, това е от Visual Studio, но го отворя в Visual Studio. Не, knakov.exe, тап, втори път тап. Не знам дали виждат отзаре, затова ще го повдигна малко. Нищо не направих. Както и да е, knakov.exe вече отпечатва това. Тоест, това, което ви демонстрирах накратко и просто нямам време за да ви го демонстрирам по-надълго, беше конзолна компилация. Как го направихме? И с .NET Framework SDK. Какво е това .NET Framework SDK? Това е цялата съвкупност от инструменти, които ни трябва за да пишем C-Sharp програми. Под Linux нямаме .NET Framework SDK, имаме Mono. Mono е Linux варианта на .NET SDK. Ако искаме да пишем за Android телефони, пак ползваме SDK. Познайте как се казва. Android SDK, да, точно, напишете го в Google. Android SDK съдържа компилатор, библиотеки и инструменти за правене на Android приложения. Познайте как се казва в iOS. Добре. Objective-C е езика. Тоест, Objective-C е на Apple C Sharp. Java-та е на Google, на Android-а C-Sharp. iOS SDK е Microsoft .NET Framework SDK съответствието върху другата платформа. Затова карам да учите повече от един език, за да може да зацепите какво е SDK, какво е компилатор, какво е език за програмиране, да правите разлика между C-Sharp и .NET.
което е между другото типичен въпрос за интервю за начинаещ програмист. Смисъл от сорта, т.е. това е от тия въпроси, дето като ги сбъркате, се тръгвате от интервюто, нали? Но има хора, които ги бъркат. И така, какво ще ви трябва да програмирате? Стандартни класове. Ако нямахме клас конзола, как щяхме да печатаме на конзолата? Мога да ви покажа и source кода на конзолата. Хич не е кратък. Няколко хиляди реда код някой е написал за нас. За да може да печатаме нещо, което отваря TTF файла, в който е шрифта, прочита му кривите, защото той е векторен, рендира кривите с една математика и рисува пиксели, използвайки команди от ниско ниво на мрежовата карта, на видеокартата. Нали, смисъл, не е много просто да печаташ на конзола, но ние имаме готов клас. Винаги имате стандартни класове. Ако искате да плейвате MP3 върху Android телефон, най-вероятно имате стандартен клас. Ако искате да отворите PDF върху Android телефон, най-вероятно нямате стандартен клас, защото, както знаете, за да четеш PDF върху Android се инсталира допълнителен софтуер, а не стандартно вградено го няма. Трябва ви и някаква документация и това е MSDN библиотеката. Какво е това? Искаме да разберем какво е конзола. Натискаме F1 и се отваря тъй наречената MSDN библиотека. Ако имаме интернет, ще стане малко по-нагледно за какво става дума. Това е документация. Какво наричаме документация? Ами някакви книжки, статики, текст, който ни помага да се ориентираме какво се случва. Техническа, абе меню. Нали като си купите един телефон, има една безполезна книжка, където пише тук е, така се праща SMS, цъкате тук, натискате бутона ОК, въвеждате номера. Е, тия безсмислени простоти понякога не са чак толкова много безсмислени. Принципа, ако нищо не помага, четете документацията, важи и за програмисти. Ако не можеш да програмирате или не можеш да се усетите за нещо, може да погледнете в хелпа и това е полезно. И тук може да видим, че има разни работи. И тук е обяснено какво е console.out, какво е console.window_height и т.н. може да ги видите. Може да цъкнем F1 на console.right. И тук казва, това е right. Right. Печата текстовото представяне на дрън-дрън-дрън на стандартния output stream. Това не е много ясно какво става, но долу-горе стандартния output stream, това е това нещо, което като печатате в него излиза на конзолата. Стандартния output stream може да се пренасочва и към други места, не само към конзолата, но това е вече подробност. И така, демото го направих много отдавна, затова продължаваме напред. Какво е .NET Framework? Ами състои се от CLR, това е виртуалната машина, абе това е онова нещо, дето изпълнява екзета. Виж кай тя, това е компютъра. Не е така. Това е .NET Framework CLR. .NET-ските екзета се изпълняват от .NET Framework CLR. Копирайте моето Hello C-Sharp екзе или NACOV екзе, пуснете го на Windows 9.5, дефолтна инсталация и ще се убедите, че няма да тръгне. Причината е, че там няма .NET Framework CLR. CLR е Java виртуалната машина на Microsoft. Някой чува ли за JVM? Абе, това нещо изпълнява .NET програма. FCL, Framework Class Library, това са всички тия библиотеки, Using System, Linko, видяхте ги преди малко, ще ги учим много по-нататък. Програмен модел, това е концепция за организация на програмите, нямам време да го обясня какво е, но това са някакви стандарти, по които ви пишете вашите програми. .NET Framework е всъщност екзекюшен език, който поддържа различни езици. Вие може да пишете на C-Sharp и да получите .exe, може да напишете програмата си на Visual Basic и пак да получите .exe, може да пишете и на други езици и пак да получите .exe. Но ако пишете на Python, не може да получите .exe. Защо? От C-Sharp може да получим .exe, от Python не може. Бати. Ами, Python е скриптов език, а C-Sharp е традиционен компилируем език. За Python няма компилатор. Python работи с интерпретатор. Тук нали, обяснявам Basics of Computer Science. Така, понеже не ми е в темата, няма да го обясня до край. Зачетете се какво е компилатор, интерпретатор. Ние ще се сблъскаме и с двете, равен късно ще го научим. Какво има в .NET? В .NET има долу-горе следната архитектура. Операционна система, тя не е част от .NET, това е Windows. Върху него има CLR. Онова нещо, дед ви казах, че изпълнява екзета, има и DLR. Това е едно такова нещо, което може да изпълнява Python, например. Интерпретатор.
Dynamic Language Runtime. Оттам има разни библиотеки, основни библиотеки, например библиотеката за работа с конзолата, има и библиотеки за работа с данни, библиотеки за правене на web application, библиотеки за desktop application от сорта на MS Word, ако си пишете, библиотеки за правене на Windows Store тия гадости, не ги знаете, дет никой не ги ползва, и т.н. и т.н. и отгоре има различни езици. Един от езиците е C#, но има и други езици, и тук може да кажете File New Project и да изберете VB, тук е, това е търсачката, и може да хуре, по-добре от и тук, Other Languages Visual Basic, и да си направите конзолно приложение на Visual Basic VB. Видяхте, че не го написах Console Application 1, макар и да бързам, и виждате, че тук е малко по-различно. console.rightline и тук казваме нещо. Ctrl F5 и отново може да се убедите, че от VB програма, това е програма на друг език, прилича малко, но не е същата. Няма ги уния кадравите скоби, ако забелязвате. По-различен е езика, но той е много близък като концепция до C#. Ако отворим папката, ще видим, че в bin.debug отново сме получили .exe файл, което доказва, че .NET Framework може да компилира различни езици, но крайният резултат винаги е .exe. Дори е възможно още нещо с инструмента Just Decompile, сега нарича се декомпилатор, можем от .exe да получим source code. Вау! Това е, нарича се декомпилация или разглобяване, не е съвсем легално да се прави, но всички го правят. Така, и вътре може да бръкнете в това .exe и да отворите и да видите какво има в него. Модул 1 и вътре има main метод, ето го, на Assembler, вижте. Това е кода на MSIL на Assembler на по-ниско ниво. Това е всъщност има в .exe-то, само че е разписано малко по-интелигентно. Както ако отворите един мобилен телефон, виждате вътре някакви чипове, платки, нали така. Ако отворите един чип, ще видите вътре кондензатори, транзистори. Ето аз отворих едно .exe и виждам това. И това мога да го преведа сега на C#. Познато ли ви е това нещо? До някъде прилича, нали? И мога да го преведа на Visual Basic. Познато ли ви е това нещо? До някъде, нали, прилича на онова другото. Добре, показах ви, че всъщност .NET от C# и от Visual Basic прави ние същи екзета и те са всъщност оня асемблер. Няма как за един час 400 неща да ви обясня и да ги разберете. Просто ви споменавам по някоя думичка с надеждата по така любознателните и хората вече вземат изпита да се позачитат, нали, защото ви казах, че 10% от обучението е тук в клас и 90% е останалото, което ще вложите в къщи. Какво е CLR? Една среда, която изпълнява апликейшъни, занимава се с това в една виртуална машина, то наистина е виртуална машина, да пуска програмите. Няма толкова нужда сега да навлизаме в детайли, с времето ще разберете, ще научите повече, ще научите за гарбич колектора, как той автоматично почиства паметта, за мултитрединг и за всякакви други неща. Framework Class Library, това са библиотеки. Има библиотеки за конзолни приложения, за web приложения, за бази данни, за какво ли не. Няколко стотин хиляди класа са, наистина самите Microsoft не знаят колко са. Имам предвид, не е нужно и е глупаво да ги учите всичките, защото когато ви затрябва нещо, вие ще го намерите и ще се ориентирате. Тоест, изкуството на програмирането не е по никакъв начин помнене, не е свързано с помнене, а е свързано с мислене. Вие трябва да се научите да мислите, вие трябва да се научите да търсите, вие трябва да се научите да учите и тогава ще станете добри девелопери. С помнене не става. Това не е зубрашката история, както в училище накараха да... Нали, има два вида историци. Едните ви карат да учите на Исус на коя дата кой какво направил, а другите ви карат да мислят, интелигентните историци. И да разсъждавате защо се е стигнал до тая война в тая история, а не на коя дата. Защото на коя дата е безсмислената част, а защо и кои процеси са породили исторически това и ни хора да се настъпят в конфликт и да направят война, са вече други неща. Както да е, отново се отклоняме и затова
какво е Visual Studio, аз ви го показах. IDE. IDE. Integrated Development Environment. Какво означава това? Среда за разработка. Тоест, това е програма за писане на програми. А, виж какво готино го казвам. Абсолютно точна дефиниция. Това е една програма, с която пишете програми. И ще кажете, защо ми пише на Notepad? Ми може и на Notepad. Пускаме естествено истинския Notepad, не е някаква глупост. И пишем Using System. И пишем Public Class Test. Забележете, че скобите продължавам да ги слагам по правилния начин. Пиша Static Void Main. И тук пиша, само че тук няма CWV tap-tap, нали? Едно от нещата. И няма Ctrl F5. Разбрахте ли разликата между текста в редактор и среда? Средата има много неща интегрирани на куп дадени направени. Както в тая учебна зала имате екран, имате компютър, имате стола, имате бюро, имате хиляда неща. Те, че всичко да ви е готово да си работите така. И тук може да пишем console.writeline от нещо си. Записваме го и т.н. и може да компилираме. Няма да го правим до край. Така, показвам ви какво може да правите. Може много неща да правим, освен това, което видяхте, например, да рисуваме формички, да направим едни бутончета, да сложим поленца на лист. Това е дизайн на юзер интерфейс. Може да викаме хелпа, може да компилираме код, може да екзекютваме, може да тестваме, това ще го учим по-нататък, може да дебъгваме апликейшъни. Нека да ви покажа малко повече дебъгера, само ще се отърва от този Visual Basic, защото не мога да го понасям. И ще се отворя C-Sharp проекта и вижте сега. Може да сложим breakpoint. Това, като го кликнем тук в ляво, това се нарича breakpoint. И сега, когато пуснем програмата, само вечер ми звъни тоя пич, като свърша. Добре, не ми вдига. Така, казвам, вижте какво става, пуснах програмата. Ще рестартирам, че му отвлякох. Натискам старт. И това го пуска през дебъгера и спира тук. И сега мога да натисна F10 и да видя какво става. И мога да натискам пак F10 и да видя какво става. Нали така? И мога да кажа, че ми вече е скучно тук да се ровя. Искам да видя, като свърши цялото е това нещо, какво ще се получи. Слагам си стопер, го превеждат на български, breakpoint, и казвам продължи. Този цикъл се извъртя, тия всичките неща се появиха и дойде тук. Виждате ли? Сега при малки програми няма смисъл. При големи програми, които ще пишете на изпита в задачите с изключение на първата и втората, ще ви трябва. Ще се научите с дебъгера, много ще го показваме. От тук нататък във всяка тема ще ви показвам дебъгер. Така, какво печелим от Visual Studio? Ами готин тул, на много езици може да пишем, както видяхме, с много технологии, това ще го видим във времето, и за различни платформи. Основно Microsoft-ските платформи, интегрирано е компилиране и т.н. Как изглежда го видяхме, демонстрирах ви го и сега как се прави конзолно апликейшн, че видяхме, как се изчистват излишните неща, ви показах, как се компилира, ви показах, резултата от компилацията сигурно го видяхте. Тук е между другото тъмната тема, ако въдразни тая светлата тема, може да отидете тема в търсачката и да отидете на тема и да кажете искам кревешве, не е тук, и да си включите dark темата environment general, да кажете dark и всичко се преобразява и става хакерско, нали така, по хакерските филми такива са цветовете. Не знам дали се вижда по-добре. За мен светлото се вижда по-добре. И така, как се компилира с F6, Shift Ctrl B и същото MSIL ви показах, това беше оня грозния асемблерен език. И така нататък, компилация ви разказах какво е. Това е трансформацията на една C-Sharp или Visual Basic или друга програма към .exe файл. А за да видите, че един файл е .exe, първо трябва да си оправите Explorer, защото той by default изчупен. Как се стартира програма? Ами с double click, когато е exe, или с Ctrl F5, или с F5. С F5 се стартира и изчезва,
а с контрол F5 остава. Има един номер, за да не изчезва. Можем тук да напишем console.readline, това ще го учим по-нататък и това всъщност искаме да прочетем нещо и сега може да натиснем F5. Програмата тръгва, отпечатва там и начака да въведем нещо. И когато го въведем, чак тогава приключва. Но по-добре ползвайте Ctrl F5. И така, как се дебъгва код, показах ви. Целта е да намерим грешка. Ако нещо не работи коректно, слагаме breakpoint, там където се съмняваме, че би трябвало да е грешката, правим F10, F10, проследяваме и намираме грешката. Това нещо се нарича дебъгване, ще го правим постоянно и ще се научите да го правите. Показах ви breakpoint, показах ви как се работи. И така, нещо важно, ще ви трябва за домашното, тъй наречения blank solution, няма да ви минавам пред слайда, ще го покажа. Казваме file new project. Тук отиваме и пишем blank в търсачката. Така. И намираме blank solution. Нали така? И това е примерно домашното за тема 1. Тема 1 е въведение в програмирането. Как да кръсте приложението? Solution 1 окей ли е? Intro. Programming. Добре. И имам домашно. И първата ми задача е отпечатайте Hello World. Какво правя? Тук е в Solution-а казвам Add New Project. И казвам Windows конзолно приложение Hello World. И в него казваме отпечатай Hello World. Примерно. Стартираме, работи. Готови сме с първа задача. Вижте, имаме един Solution и в него една или повече задачи. Стигнахме до втора задача. Add New Project. Втора задача е да си отпечатаме текущата дата. Как ще я кръстим? Print Date, да кажем. Може да има и други коректни имена. Например, Print Current Date. Или Print Date and Time. Или, ако щете и само Date, би могло да е коректно. Но Console Application 2 не е окей. Така. Кръщаваме го Print Date и казваме отпечатай какво? Date. Отиваме в Google, пишем Print Date C Sharp. Цъкаме. Няма да вам мъча, може да го намерите. Date Format, дрън. How to display the current date and type in C Sharp. Абе, тъй като гледам май тия три реда. Просто много бързам и затова ще ги копна. Ctrl F5. Hello World. А! Какво стана? Тук пише ли Hello World? Добре, защо ми го дава това? Дайте я видим с дебъгера. Пускаме. Тук не спря, значи на този ред не идва. Сега няма да мъча. В Solution-а by default е избрано да пуска, виждате ли, Hello World. Отиваме и цъкаме тук горното. На Properties на Solution, казваме Current Solution и сега като сме ето тук, ще ни пуска това. Ctrl F5, прилича на текущата дата. Нали така? Като сме тук, Ctrl F5, прилича на Hello World. Ако искаме да ги номерираме, казваме F2, 1 точка, първа задача. 2 точка, print date. Сега. Много лоша практика да кръщаваме файловете. Проблем 1, задача 2, задача 8. Вие помните ли в 8 клас в учебника за електропроводимост, девета задача от учебника, за какво се разправиш? Ако отворите една папка и вътре пише съпротивление на меден проводник, какво ли има вътре? Ето за това задачите се именуват семантично. Тоест да отговарят на въпроса какво има вътре в това нещо. В print date има програма, която печата дата. Логично, нали? А какво има в проблем 8? Осма задача. Какво е това осма задача? Нямаме отговор. Затова това е единственият правилен начин да именувате вашите неща. Показвам. Така очакваме вашите домашни. Един solution с много наброй проекти и във всеки проект много наброй файлове. Сега хубаво е това Hello World
да го почистите малко, да махнете namespace-а, да кръстите класа по подходящ начин, да зачистите ето тия неща, да зачистите това и това Hello World да го копирате и да направите F2, да направите така и е това да го махнете. Ето това е, но това не е чак толкова важно. В смисъл това са махане на някакви излишъци, просто кода става по-кратък, по-компактен, по... Абе, махайте излишните неща. Сега. Как да ви го обясня? Тук е обяснено кое как се прави, демо ви направих и MSDN Library ви обясних. Това, ето това сайт, че msdnmicrosoft.com/library, на което са на Microsoft документациите. Там има обяснения за C-Sharp. Например, може да видите какво означава клас или какво означава статик F1. F1 просто го извиква директно. А тук, ако отидете на сайта, може да си търсите през търсачката. Примерно console.writeline. От опит да ви кажа, много по-ефективно е да търсите в Google, вместо в на Microsoft търсачката, която тук ще вълогни. Тоест, да знаят кой търси, за всеки случай. Изобщо не събират лични данни, само ма знаят, че съм светлинатнаков.com. Нали? И че търся console.writeline. И го намери все пак, а по-бързо е да кажете console.writeline. Да не мислите, че Google не знаят кой съм. Чакайте малко. Google също знаят кой съм. Е, тук си пише кой съм. Така. Искам да кажа, че всички наследят. Примирете с това. Как се търси в MSDN? През Google. Предполагам, знаете какво означава using system и какво означава в кавички. Това означава цяла фраза. Ако търсите как да направите случайно число, ето това е начина. Ако търсите текущата дата, ето това е един примерен начин. Ако търсите console.writeline, ето това е начин. Част от вашата задача в нашия софтуерен университет е да се научите да търсите в Google. Това не е чак толкова лесно, колкото си мислите. Има разни хитрости. Примерно може да кажете, намери ми всичко, което съдържа current date и не съдържа Python. Защото ако ви излизат за Python някакви работи, пишете минус Python, ще имаме и лекция някой ден как се търси в Google. Но запомнете в кавичките. Какво ни дава това Using System? Почти всички, 99% от C-Sharp програмите имат Using System в началото. Ако ви търсите фразата Using System плюс нещо друго, ще ви излезе source code на C-Sharp. Ако търсите думичката C-Sharp плюс нещо друго, може и да не излезе source code на C-Sharp. Може да излезе заглавия на книга за C-Sharp, която се продава в Amazon.com. Спамерите са добри. Нали? Те искат, като търсите C-Sharp, да отидете да си купите книга, а не да си намерите какво търсите. Борбата е безкрайна. Ние ще имаме цял курс за това. Search Engine Optimization. Как да накараме Google да излиза нашата страница отгоре, а не това, което хората търсят. И така, с F1 ви показах, MSDN Library, така че научихме се какво е програмиране, да пишем source code или поредица от команди, които върши някаква работа. Запознахме се с езика C-Sharp, един от езиците за програмиране, съвременен, готино направен, лесен за учене. Видяхме, че C-Sharp програмите са клас, в който има main метод, в който има някакви поредица команди. Разбрахме, че .NET Framework е една от платформите за разработка, това е на Microsoft платформата, и че има и други платформи, например Android SDK или Android. И така нататък, говорихме за Visual Studio, видяхме го в действие, съвременна среда за разработка. И видяхме, че MSDN Library е документация. Лекцията е под свободен Creative Commons лиценз. И преди въпросите да ви покажа как да ви ориентирам как изглеждат домашните. Домашните изглеждат по някакъв ето такъв начин. И всъщност, в дните, в които имаме достатъчно време, ние ще се занимаваме с домашното. Ето ви домашното. Първа задача, да си инсталирате Visual Studio, да си направите някакво конзолно приложение, например такова, което печата Здрасти, аз съм Пешо. Втора задача, да направите Blank Solution, да направите Intro Homework, Run Run Run, Hello World, Print Your Name. А тук очевидно нещо не е дописано. Така, еми поне така ми изглежда. Трета задача, да натиснете F1 на тия работи. Сега ще питате какво трябва да предадем. Ами, на трета задача нищо не трябва да предадем, защото просто го правим, нали? Нямаме output. Но на четвърта имаме Hello World. Print numbers, дрън-дрън-дрън.
тук трябва да реформатирате този код. И да го именовате, и да го направите кадърен и така нататък. Искам да ви покажа, че някой път ви даваме задачи, които не сме ги учили. И не сме учили как да сметнем дата след 10 години. Това е упражнение върху няколко неща, върху мислене, върху решаване на задачи и най-вече върху търсене в Google. Трябва да разберете, че има class date, че може да създадете дата, може да я кажете точка добави ми 10 години, точка добави години в скобки 10 и така нататък. Тоест, всеки път ще ви даваме задачи, които са по-трудни от това, което сме учили. И някой път на порядък са по-трудни, някой път ще ви трябва по 2 дена работа, за да ги напишете. Така се учи програмиране. Добре. Сега, който има желание, може да остане малко за упражнения, който има въпроси и така нататък, а който не, може да тръгва. Само днеска ще имаме толкова много теория. Причината е, че имахме, нали, преди почивката, загубихме 2 часа в други неща. От следващия път нататък ще имаме час, час и половина до 2 лекция и след това упражнения, т.е. писане на клавиатура и асистенти наоколо. Добре, спирам записа. Всъщност има ли въпроси или не? Въпросите няма нужда пресечете. Да. Следващия път само примитивни типове данни или ще учим? Въпросът е дали следващия път само типове данни? Да. Само една тема ще. Въпрос. Как се казва декомпилатора, който извлича, казва се декомпилатор от Exec Price Source Code, нарича се Just Decompile, продукт на българската фирма Telerik. За момента се води един от най-добрите декомпилатори на пазара. Не го казвам, защото съм бачкал в Telerik, защото наистина знам кой го е писал и как го е писал и знам конкуренцията. Въпроси други? Няма. Кой ще остане за бира? Той си е взел колегата вече, браво. Макрос имаше моно